По-близко микрофон. За двамата любовци най-искрени пожелания. От кой? От съпругите на рождениците. От съпругите на рождениците. Мъжът на 50 без страх разбира, че повечето пъти е извървял, че вече е в последната квартира на този свой живот. Не е пиян от виното на млади обещания, а трезвен и понякога суров. Не бърка минолетните желания, седничката, съдбовната любов. Мъжът на 50 е стара служба, изял се е войнишката чорба и вече опит чуш не му е нужен да разбере, че всичко е борба. Мъжът на 50 по-раним е, обидата преглъща трудно той и не прежалва лесно чест и име, не прави често пътя си завой. Недоверчив е към пребързаната слава, страни от амбициозния глупак. Той няма време вече да прощава, да се разделя и да почва пак. Искам да го отворите. Я го отворете, бе, кой ме вътре? Чакай, искам да го отворите заедно. Само кажи, вина или мира. Не какво ти искате, те не снимем. Това е от наши приятели социален. Давай, давай. О, майко! Любо, едни детски ритънки за тебе да повториш. Давай, давай. Който го знае, разбере, си го знае. Айде, отваряйте го. Само колега, или малко може да отворите.